Окей, здравейте, искате да гледате, аз съм Стена 5 и днеска в Iron Craft има евент и реших да снимам. Тук вижте много готини айтеми. Който гледа това видео ще е качено на май утре. Утре пак ще има евент в 20 часа и който иска да ходи, ето аз какви неща взех. Тук 1000 човека на мал, ето в кирки ми дадат. Аз искам на ни панталонки. О, аз съм фулка, просто ще ми трябват едни панталонки, които са от честовете. Ако не знаете откъде идват тези айтеми, те идват от честовете, където човека ги чупва. Ако само мъчевете. Ох, взеха панталонките. Аз съм пълн. С това нещо не мога да се. Аз предлагам направо да се очаква на един панталонки на зимните вента. Само те ми остават за PvP-то и сега това са айтеми за PvP-то. Ще ме тук като бол, не ми трябва. Тук пак не ми трябва. Аре, чупете и то чест. Да ми се падне. Happy chest plate. Що тук? Панталонките, yes. Аз съм махнал тъкнето. Вече ми лага много. Те тук се чупят. Има фулки, има чешко на цепи на Iron Craft. И дъмата, които са готови, взимат айтемите. Това е много странно. Искат точно са. Ето готови сме за PvP-то. Сенчантен бол. Малко стрели да сложим офта. Само за PvP, тук ще са неща. Сега свърши евента. Той има още една. Не ми си играе нещо на евента. Ето те чупат ни и същи неща. Освен да вземем фулки. Ето, това ми трябваше, но... Това са само златни ябълки и почнаки. Ако се въдумата. Просто да си свърля буклуците в главата. Само не ме скоро ще бъде фава. Нека да фърля буклуците. Как да ги фърля? Много трудно. Значи, това... Това не ми трябва. Това ще ми трябва. Бола не ми трябва. Чак два меча. Това всичко. Това е. Сега не мога да се пълна пак. Аз съм сега да сложа един готин армор, който ще отидем на Warp PvP да видим нещо. Защото няма само евенти тук да ходя. Те тук си вземат тайки, няма си вземат всичко. Ето.
Искам да говорим малко пипито. Ту сме. Тем да чувстваме. О, ето къде е пипито било. Сериозно ли ще ми трябва армор? Аз не съм фул. Чакай се едно малко златни ябълки да тръгна. Защото не знам. Да си взема златни ябълки. Да се става малко чест, защото ако ви закупа става лошо. Така, ара се вижда. Така, готов съм. Някой да излезна. Ела тук. Аз ще ги надвия. Просто ги надвивам, виждате. Те се страхуват да дойдат, даре бе, елате. Те са виждат, че съм спил в лука и ще да дойдат. Ела тук, къде се криеш? Ще ми пие той. Ела тук, не се крий. Ще умра. Май. Да, ще умре. Умре. Еми, свърши Зора. Да. Спокойно бе, тук ми се арморите пъсна. Сега тема на нас евент това нещо да вземем. Опа, ларп. Евент. Тире едно. Това ще ли го правя? Да. Трябва тук да чупа често. Само клип 7 минути. Май свършил. Поскачат. Карай бе, някой да чупи. Трябва да оставите ми. Ето, чакай да ви показвам. Ей да чупи. Гле. Айде. Баси. Как се е фъли лайка. Аз съм празен. Аз умрех, нали, там на клипите. Нещо това всичко ме е за PvP. Най-добрите неща за PvP са в Ender Chest. Трябва да си направя един клон за тези там място за още неща. Ако си скараме едни дъмърта просто. Не съм това ничего не получи. Че взема броната е така да се фукам. Така, всичката броня. Така, сега си фукам, защото не те са. Това ми е излишна каска. Само днеска има 3 евента. Само днеска. Не знам какво да ми стори. Днеска иска. Някой иска да пише днеска. Аре бе, спи. Само тук скачам като мишка. Зайци. Еми то няма да има евент, свърши. Трябва да си махне на армора вече. Еми свърши евента. Но да ви хареса евента. Само не забравяйте, че утре пак има евент. Вече 17 и мисля, че е там някъде. Че оттам почна преди 1 час. Аз